Здравейте хора, вие гледате следващия епизод от поредицата Питайки Хайов. Днес ще се спра върху следната тема. Топ 3 добавки при лимитиран бюджет за хора като мен, които не разполагат с много пари и предпочитат да ги харчат за хранителните си режими, не се фокусират толкова много върху добавките. Така че, какъв е топ 3 списъка ми? На първо място креатина. Защо креатина? Защото креатина много трудно може да си го набавите от храна, не е невъзможно, но трябва да ядете много големи количества, така че е по-лесно да си го набавите от добавка. Какви са ползите от креатина? Креатина ви дава енергия, която се складира в мускулите и се използва по време на тренировка, при изпълнение на упражненията. Креатина покачва силата и това е предпоставка да дигате по-тежки килограми и така покачвате по-бързо мускулна маса. Разбира се, няма да направи магия тази добавка, но на мен ми помага доста, така че тя е на първо място. Също така, доста от производителите твърдяха, че трябва задължително да се правят зареждащи седмици. Доста хора продължават да го правят, но аз лично не обичам да го правя. Трябва да се пие по 20 грама креатин на ден в продължение на една седмица. Това е много креатин на ден. Така че започвам да си пия от 3 до 5 грама и с течение на времето, след 15 до месец, ефекта сам си идва. Така че това е моят съвет. Излишни са тези зареждащи седмици. Да, искате бързи резултати, бързо да станат нещата, но магията така или иначе не се получава. Така че пийте си от 3 до 5 грама и с времето ще го усетите. Второ място. Мултивитамините. Нищо специално, но са доста необходими, особено за хора, които не ядат достатъчно плодове и зеленчуци, а това са 80% от хората. Мултивитамините. Какъв ми е съвета? Да не избирате тези мултивитамини, които са нагъчени и са над 100%, а да изберете тези, които с едно хапче си набавяте нужните 100% витамини и минерали на ден, които са ви необходими, защото тези, които са предозирани до козирката, над 150%, над 200%, се освояват по-трудно и няма никакъв смисъл от тях. Много силни са, може да натоварят и доста организма ви, така че взимайте си от тези, с които с едно хапче си набавяте нужните 100% витамини и минерали. В аптеките ги има. За мъже специално може да внимавате витамините да нямат допълнително желязо, защото това може да натовари още повече сърдечната ви дейност. За жени, жените търсете си специално за жени, мъжете търсете си специално за мъже, защото има различия в някои витамини, някои са по-подходящи за мъжете, други за жените. И това е за витамините. И на трето място, рибеното масло. Защо рибеното масло? Защото от рибеното масло си набавяте омега-3 мастни киселини, които организма не произвежда. А те са много важни, защото подобряват сърдечната дейност, помагат и забързват възстановяването на мускулите. И да ядете риба по 1-2 пъти седмично, няма да си набавите нужните омега-3 мастни киселини. Затова това е добавката, която слагам на трето място. Това са трите добавки и трите добавки не са кой знае колко скъпи. В рамките на 50, макс до 100 лева, може да си ги вземете и трите, вместо да си давате парите за протеин. Не казвам, че е лошо. Да, по някой път нямате време за нищо и бързо може да си направите един протеинов шейк, да изпиете протеина, но като имате на предвид, че може да си го набавяте от храна, затова не съм го сложил в списъка, защото мисля, че тези добавки са по-важни от протеина. И това беше, това са моите топ 3 добавки. Напишете в коментарите какво мислите, какви са вашите топ 3 добавки.
Харесайте клипа, споделете го с приятел, ако е бил полезен. И искам да благодаря на тези, които споделят клиповете до сега, харесват ги. Благодаря ви за подкрепата. Доста ми помогнахте да развия канала. Това ме мотивира доста. Затова съм толкова редовен. На всеки трети ден очаквайте клип от мен. Разделил съм ги клиповете на плейлисти. Във всеки плейлист мисля да направя по 100 клипа. Едните са тези, питайки Хайов, в които в рамките на от 3 до 5 минути ви обяснявам най-важните неща и въпроси, актуални, интересуващи хората, занимаващи се с фитнес, спортуващи. И така, общо взето, 12 декември е днес. След 1 час ще тренирам гръб и бицепс. Утре най-вероятно ще снимам тренировката си за крака. Както вече знаете, съм ги разделил на предна и на задна част. Утре ми е предната част. Сигурно ще правя преден клек, лек преса, напади и ще ви разведа с мен. Надявам се и тези клипове да ви харесват, да ви учат на нещо полезно, защото винаги обяснявам нещо при изпълнението на самите упражнения и така нататък. Но това е друга тема, не искам да става клипа много дълъг, така че ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!